Уважаеми съграждани, приключва поредната предизборна кампания. Тя ще остане в спомените ми с недемократичните и неморални тактики на новопоявили се политици, но и с изключителните хора, които имах възможността да срещна през това време, с вашите топли думи и подкрепа. Подписахме споразумение за толерантна кампания, а до последния ден на кампанията безскрупулната битка за власт взима връх, използвайки лъжи без никакви аргументи. Недопустимите средства издават само едно – страх. Предизборната кампания показва истинското лице на политика. Това, с което продължава да управлява. Не се страхуваме, не крием нищо и не се влияем от провокации, които целят да подчинят община Троян на лични интереси на хора, които искат да си назначат частен кмет. Целта пред мен и моя екип, както в кампанията, така и по време на управление, продължава да бъде смисления диалог за развитие на общината и навременните действия при решаване на проблемите й. За младите хора, за бизнеса, за хората на духа, за спорта, за труда, за жителите на крайните квартали и селата. Поглеждайки назад към 4 години мандат, аз и екипа ми сме сигурни в едно. Знаем как да продължим. Да работим успешно за създаване на по-висока заетост, но и за повишаване на доходите на троянци. Имаме ясна идея как да задържим повече млади хора в общината и да създадем условия за привличане на младежи от други населени места. Ще продължим да работим за подобряване на качеството на живот на хората в града и в селата на общината. Троянци ме познават и знаят как работя. Знам, че имам отговорността, компетентността, опита и почтенността да водя общината към все по-ускорено развитие. Изберете номер 3 на 25. Вярвам, че община Троян ще направи верния избор, защото знам как да продължа.